Искам да изкоментирам града, в който живее съгражданите ми, Варненци. За да разберете какво имам предвид, набързо ще ви дам една ситуация. Срещате се двама приятели, един казва, нали така, сега ще направи гласовете здравей. Здравей! Здравей, как си? Добре съм. Какво ще правиш вечер, вече ще спим по една бира? Ами не, ще гледам филм с приятелката ми и ако изляза ще ми се разсърди. Да, ти си все пак вързан човек, да разбирам те, хайде ще се видим друг път. И си казва чао. Така. Това е стандартна ситуация. Ето вие по нашенски. Постава, брат, какво правиш, бе? Ами да, правя човек, те и нищо. Може правиш вечера, ако бири. Не мога човек, ще гледам филм с моята, ако оставаш ще ми се разсърди направо, ще направим 2 стинки. И той казва, ще ви друг път. Сега ще ви кажа един истински случай, наистина много забавен. Гледам интервю с директорът на Варненския зоопарк. Някой го гледа, веднага ще разбере. Така, да. Ентусиазиран репортер казва, имаме страхотна инициатива в Варненския зоопарк. След нова година се събират елхичките и се дават на животните. Ето сега директорът ще обясни. Да, основните, които се хранят с елхичките, са илиеници, муслоници, козичките. Да, и тук си мислиш всичко е свършено, така казвам. Имам и елхички и при маймуните те се крият вътре. Малки детенце, работят в чужбина в Англия конкретно и се връщат, остават детенцето при бабата. То естествено не знае български, защото те живял от малко в Англия. Бабата го гледа, опитва се. В един момент детенцето, то се казва Вики Адашче ми, казва Вики is not happy. И бабата, Кота happy, бабе! И бабата, Вики is not happy. Къде са хапа, бабе? Така че трябва да се внимавам къде са хапи. Сега ще продължа още малко, ако оставя време. Това е много отвратителни хора. Как го изтърпяхте? Аз се занимавам с бизнес, работя в сферата на продажбата от много години и искам да кажа за Варненци като клиенти, що за хора са. Преди много години, като бях по-млад, работих на бензиностанция и знаете, само момчетата зареждат и аз така зареждам си, мия си стъклата и един пич ми подава точно тогава беше кафето 60 стотинки, давам 60 стотинки и казвам, ти вземам кафе. И аз вземам стотинките, прибирам си постоянно на колежките. Колко е съвестен човек и как ми дава точно за кафе. И в този момент чувам с гърба си. Аре, мой, какво става с кафето, бе? Когато обслужвам клиенти, сега вече работя в голям магазин за техника и имаме витрини с страшно скъпи телефони и застават пред витрината и гледат, поглеждат. Може ли да ми го изкарате да го пипна? И аз казвам, може, ама има много хора. Ами за телефона не говорите! Така че... Между другото, искам да ви кажа, че Варненци са страшно ревниви. Ще ви кажа, не само заради моята жена, но имам една страхотна ситуация. Наш колега има приятелка, която е изключително ревнива, ама крайна фаза на ревност. Така от типа, нали, звъните, Било, къде си? Разхождам кучето. Пред те мълча. Било, къде си? Карам колата. Влез на срещу той чуя да ви изпълня. Нещо такова не е ревност. Създава се много интересна ситуация. Това наистина се случи много прясно. В магазина има огромни системи, които се тестват и братята от Максуда си идват, се пускат кичеците, ама се чуят целият магазин гърми. И точно в такава ситуация надули нашите системите, кичеци и то само ти да заиграеш, така мане. И нашия колега пък точно сега реши да звъни неговата приятелка, не знам какво за ръкъв. Звъни му и тя, каква е тази музика, ти на работа ли си? Да бе, мила, да бе, на работа съм, как? Ама нещо, не бе, мила, тук някакви си пробват системките. И минава нашия другия колега за взек и му казва, ай, сега говори по този телефон, на здраве, бе, на здраве, бе. Добре, и в такъв случай, последния ни днес Open Mic, моля ви да